речем, и това е в общи линии. Защото 20 години, да, 20 години се говори за западните покрайнини от конюнктурна гледна точка, в зависимост от, нали, така настроенията на съответното правителство към официален Белград. Всъщност проблема е, че изобщо не се говори за генезиса на, на този проблем с западните покрайнини. Не се обяснява, че де-факто Царибродско, Струмишко, Босилеградско и Кулско са последните отнети по силата на този варварски договор за територия от България. А става въпрос всъщност за една, да кажем, столетна политика на Сърбия спрямо една част от нашите изконни земи. И говорим за Поморавието, за Нишко, за Пиротско. Значи, реката Българска Морава е била добре известна в средновековните и ренесансовите картографии с името България. Тоест, това е една от най-изконните български територии. Това много добре показа нашия изследовател Йордан Табов чрез, чрез изследването на картографията. Така че постепенно от снагата на България, от тялото на България са отнемани големи дялове, за да се стигне до Ньойския договор. Това, според мен, би трябвало ясно и точно да се обясни. Ами ето, сега вече ще минем към първия герой, позабравен, Стилиян Чилингиров. Аз забравих преди малко да кажа, че вие нали, работите като уредник в Националния литературен музей, към който е и музея. Литературния кабинет Стилиян Чилингиров. И ето, това е моя книга «Поморавия по сръбски свидетелства». Една много ценна книга, не знам защо не е преиздадена. Но си струва, наистина, всеки българин да я прочете, за да се запознае с историята на Поморавия. И, което е много важно, тази книга си заслужава, всъщност, не само да бъде преиздадена, тази книга си заслужава да бъде изучавана в училищата, което не става, защото докато обсъждахме темата с вас в музея, разбрах, че музея не се посещава от ученици студенти, но само от специалисти, които нали, изучават сръбско-българските отношения и Поморавието. Но сега ще говорим за Стилиян Чилингиров. Аз съм абсолютно сигурна, че така както не знаят много хора за западните покрайнини, абсолютно нищо няма да знаят и за Стилиян Чилингиров. Аз за него научих, когато прочетох книгата «Национално-освободителното движение в западните покрайнини 1934 на Методи Петров. Методи Петров беше историка, автор на това ценно произведение, който първ през 1995 година така описа проблема и страданията на българите в западните покрайнини. И там цитира Стилиян Чилингиров какво казва на границата при Стрезимировци. И вие, които искате да знаете какво е неправда, какво е рана в живото тяло на един народ, елате, непременно елате тук. Два пъти елате, ако сте българи и ако искате да видите как Соломоновата шега е станала действителна присъда в Ньой. И така, Стилиян Чилингиров от тогава ме интересува като човек, като автор, като историк, като писател. И най-така интересното нещо беше, че той всъщност, което научих за него, че той всъщност е роден в Шумен, не както дядо ви тук от западните покрайнини, но той е удалечен от западните покрайнини, но взима темата при сърце, пише много за западните покрайнини, даже нали, среща се с Ордион и разграничителната комисия при Стрезимировци и изпраща на Клемансо книгата, точно тази книга «Поморавия по сръбски свидетелства». Първото издание от 17-та година. Да. Сега за Чилингиров да кажем нещо, да запознаем с Чилингиров нашите зрители. Защо е бил толкова недолюбван през тези години, сега пък може би от безхаберие нищо не се знае за него? Да, най-вероятно в момента причината е просто едно така тотално ето безхаберие и незнание да. в областта на най-близкото ни минало дори, но след 9 септември върху неговото име определено си е тегнало една забрава, макар че пряко той не е репресиран, но понеже е бил последния председател на Съюза на българските писатели и на Читалищния съюз преди 9 и е фактически отстранен от тези постове на самия 9 септември. Поради това години наред той е така в една изолация изпада. Изолация, да. И почти нищо не публикува. Едва през 50-те години отново започва да
публикуват негови книги. Автор е на колко? Над 80 статии, предполагам. Публикации, статии, изследвания, романи. И въобще една фигура от нашия обществен и политически и културен живот, която е била много популярна и много значима преди Втората световна война. Днес направо изтрита от нашата памет. Да. Някога той е бил изключително коментиран, обсъждан, за него се е говорило, за книгите му много се е пишело. Той има една много интересна съдба. Да. Роден в Шумен, в семейството на Хаджи Добри Чирингиров. Между другото, ако отворите речник на българската литература, там пише «Роден в бедно, прогресивно семейство». Сега един хаджия, който е имал възможност да посети Божи гроб, дали е бил чак толкова беден, аз малко се съмнявам. Той, неговия баща Хаджи Добри, се е занимавал с занаята чилингирлък, т.е. ковашки занаят, да, производство на дребни метални изделия и натрупва определено състояние, разбира се, но въпреки всичко, съдбата на младия Стилиян Чирингиров не е от най-лесните. Работи и като чирак, и като овчар. Очевидно е бил изключително буден младеж. Завършва педагогика в София, след което специализира и в чужбина, в Берлин, в Мюнхен. Вече по-късно се включва и в политическия живот, и в литературния живот на България. Издава, редактира вестници. Бил е депутат в 15-тото обикновено народно събрание. От прогресивно-либералната партия, да, беше, която напуска след това. Да, фактически той дори е бил редактор и на нейния вестник. За известно време. И участва и в войните, след което се отдава предимно на литературното поприще и изследва читалищната дейност в България. Дори един от най-капиталните му трудове, с които той изключително много и се е гордял при живе, е именно българските читалища преди освобождението, което е абсолютен принос в българската историография по въпроса. Такъв човек, аз мисля, всяка нация, всяка държава, всеки народ би се... Разбира се, той е събирал изключително много книги. Да кажем, че в литературния кабинет Стилиян Чирингиров е съхранена неговата библиотека и кабинета му, така както е бил при живе, по снимки е възстановен. Там се съхраняват над 34 000 тома история, археология, литература, речници, на невероятна сбирка от изключително ценни книги. Аз, така, обсъждайки темата Чилингиров с вас, видях в неговата библиотека и така една поредица от сръбски книги. Вие казахте, че това съм му подарили от Белград. Историята е много интересна. Фактически, точно в периода след Първата световна война, до 22-а година, Стилиян Чирингиров е директор на Народната библиотека, да, в София. И понеже нашите войски са иззели част от библиотеките на сръбските градове, в които са пребивавали, тук е имало, доколкото ми е известно, спор в София, какво да се прави с тази литература. И Стилиян Чирингиров предлага те да бъдат върнати в градовете, от които са взети. Заради което той не само, че му е подарена една поредица от сръбска литература, но има и орден от сръбското правителство, орден на Белия орел. Ето, това е много интересно и въпреки всичко, той е автора на тези книги «Поморавия по сръбски свидетелства». Да. Той се бори за каузата Западни покрайнини след 19-та година. Той, след като до такава степен е изучил древната българска история, след като е навлязал в тънкости, нали, в темата сръбско-български отношения. Отношения, да. И то от средновековието до днес. От тази най-стари тема... времена до днес. И от най-стари, не само от средновековието. Ние тази тема малко загатнахме в предишното предаване с историк Иво Андровски. И въпреки всичко, сърбите отчитат неговия научен принос, което означава, че никой не трябва да се притеснява от това, че защитава една кауза, след като всичко, нали, се основава върху научен